темата, с която се захващаме през следващите минути, е следната. Удължиха с 180 дни срока за преговори с Украйна за продажба на оборудването от АЕЦ Белене. Какво означава това? Правилна ли е тази стъпка на българския парламент? Изобщо идеята и стъпката да дадем оборудването си на Украйна от АЕЦ Белене. Всичко това разискваме сега с Георги Кащиев и Еленко Бошков, енергийни експерти, хора, на които така до вас опираме в ситуации, в които да обясним на хората за какво става дума. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Първо да ви попитам тази стъпка, която вчера българския парламент предприе за удължаване срока за преговори с Украйна в рамките на тези 180 дни. Необходима ли е? И защо, ако е необходима? Ако не, също защо не е необходима? Заповядайте, господин Кащиев. Ами, трябва да си спомним как възникна тази идея. Хората, които я предложиха, даже в началото идеята беше за един месец министъра да продаде това оборудване, което навежда на мисълта, че тя не е била въобще добре умислена, не е била анализирана, няма как такава сложна сделка да се осъществи за такова време, което показва, че най-вероятно им е била продиктувана от други така интереси. Известно е, че нашите депутати ни слушат посолството на Москва, други на Вашингтон. В случая посолството на Москва едва ли мога се обвинява. И логично, поради това, че самата сделка е много трудна. Първо трябва да направи точна инвентаризация какво има всъщност доставено за Белени, от какво се нуждаят украинците и е под въпрос дали въобще тази сделка е нужна на Украйна, защото там, където се казва, че ще бъде използвано това оборудване, а именно на Хмелницката централа на тези блокови 3 и 4, те са по-стар проект от колкото този за Белене. Трети блок е достроен до голяма степен. Всеки може да го види на Google Maps. Издигната е значителна част защитната обвивка. Там трябва да се извършат, да се разрушават структури, компоненти, което ще бъде много скъпо, много дълго. Не знам дали въобще е възможно. Тоест, ако трябва да обобщим всичко това, което казахте, по-добра е стъпката да удължим срока за преговори, за да видим кое е на къде и тогава вече да се пристъпи към конкретното сключване на сделка. Не знам дали ще стигне до сключване на сделката. Въобще вече има информация, че в последно време депутати от Украинската рада подмятат, че това е една корупционна сделка, която не би трябвало да се осъществява. Така че това е една малко тип агония, която вероятно всички разбират, че няма как да приключи. Господин Бошков, аз ще се върна малко по-назад към въпроса ви. Ви в началото попитахте дали е необходимо изобщо да се продават тези реактори. Аз тук искам да обърна внимание на това, че трябва да разделим евентуалната продажба на две части, две причини. Първата да ги наречем административно-политически и втората чисто технически причини. Административно-политически са тези, че това оборудване, ако остане тук, как би могло, дали ще получим разрешение за използването му както от производителите на това оборудване, така и от европейските институции, с които бихме искали да работим. Така че ето вече една причина това оборудване да се продаде, нали? Да се предостави. Втората е чисто техническата. Нали? Говорим за това, дали биха могли да се използват елементи от това оборудване, части от това оборудване, да речем парогенераторите, в работещите сега 5 и 6 блок. Защото се говорим дали България може да използва някаква част от оборудването. Да. Така. Защото се знае, вижда се, че още от самото начало трети парогенератор на 6 блок проявява една склонност към дефекти, към пропуски в тръбичките, която е с едно постоянство се проявява още
от началото на неговата експлоатация. Това се вижда във всичките архиви на централата и техническата документация. Възниква въпроса, не би ли могло да се смени, въпреки че една такава смяна изисква много време и много работа, дали не би могло да се смени, примерно, този парогенератор с парогенератор от тези, които се съхранява на площадката в Беляне. Още няма отговор на този въпрос. Добре, господа. Ако трябва да обобщим на финала на нашия разговор, сега имаме едно оборудване, което знаем ли в какво състояние знаем? От колко години там стои завито с найлони? Първо, не знаем при какви изисквания, под какъв контрол е произведено това оборудване, тъй като не са спазени международните практики за наличие на външен независим контрол. И стандартите, които се наложат. Да ви кажа, има още един аспект, защо се иска да се продаде това оборудване. Значи, за сега това оборудване се смята като актив на НЕК, т.е. нещо, ще донесе печалби, ползите нататък. Но, и собственост, да. Но ако не се продаде и ако не се използва, като най-вероятно никой няма да може да се използва в цялост, то ще се превърне в пасив за над 1 милиард. Тоест, възможно е НЕК даже да фалира. Тоест, да сме затворили ни пари много там и да не можем да... 1 милиард в евро, говори господин Кащи. 1 милиард евро. Така че нещата са по-сложни. И да обърна внимание на още един аспект на това решение на Народното събрание. Казва се, парите да бъдат използвани единствено и само за построяване на 7-8 блок, което е много странно, защото в края на краищата НЕК е платила това оборудване. Не го е платила Народното събрание, не го е платила компанията Нови мощности Козлодуй. Тоест, какво НЕК... казвате? Би следвало парите да отидат в НЕК, а не да бъдат инвестирани? По всяка логика трябва да отидат при този, който го е купил. Освен това НЕК е много ясно, че има много задължения, които да изплаща. Има много свои проекти, например ПАВЕЦ Чаира, новите ПАВЕЦИ. И не съм сигурен дали това въобще не противоречи на разпоредбите, регламентите на Европа за конкуренция. Имаме накрая една хипотеза, която се обсъжда в нашите професионални среди. Тя е доста спекулативна хипотеза, нали, че това оборудване продаде на една ниска цена на Украина и след време да ни бъде върнато на много по-висока цена с оглед от удължаване живота на блокове 5 и 6. Това не звучи много... Хич не звучи добре, да. Как да кажа? не изглеждаме да сме позиционирани в тази хипотеза, която казвате е спекулативна, подчертавам, на печеливша позиция. Само да ви върна... Малко за информация. Да. Продажбата на оборудването за Белене, първото оригинално, на Русия беше продадена. Да, началото оценено за 270 милиона евро. Това само корпуса на реактора, говорим тогава. Договорено за 205 милиона евро, а получени под 80 милиона евро. Точно така. Всичко останало разграбено, откраднато. Може би това имат предвид украинските депутати. Да, добре. Много ви благодаря. Аз съм сигурна, че темата ще продължим и ще видим след тези 180 дни пък какви новини ще дойдат.